И сега записваме. Добър ден. Това е бюлетина на плажната полиция. Единствения за тази година бюлетин на плажната полиция. Който за сметка на това няма да е особено съществен. Малко преди вашия оператор да си тръгне и да напусне плажа. И освен това му падна батерията. И така също, да. Плажната полиция трябва да заяви, че тази година жабите са много мрачни животни. Беше установено, да, и беше намерен доказателство за това, че жабите са мрачни животни. Фактът е, че тази година плажната полиция не извърши никакви... Смешници! Плажни плъхове. Да, това... обикновени недоебани гризачи. Ще го изрежем, не се притесняй. Мърднете се. Кажете за Батман. Елате тук. Значи, елате, моля ви, влезте в кадър. Това е единственият член. Като казвам член, имам предвид. Не полов. Точно така. Обикновен член. Може да бъде полов за твоя дец. Но трябва за бързо налазване. Което тази година не налазва нищо, както и плажната полиция не положила грам. Да. Само лежи и пие. Това е, защото плажната полиция си води плажни полицайки. Да. Които са в униформа. Така наречените милиционерки. Да, милиционерки, да. Снимай милиционерки. Значи не снимай милиционерките, защото са отцици. Да, все пак искаме да качиме Това са... филмчето в тубата. Това не са цици, това са плажни стоп палки. С които стопират нарушители. И взимат силата на плажната полиция. Да, постоянно. Тя е обесилена. Тя е обесилена. Кажете сега за Батман. Мане! Батмане! Ти го прибивай! И бахта! Добре. Може ли малко Ела, колега, ела ти кажи. Аз се приведох. Не, мила, тук ще изпуща. Батмане, нима прибивай за Бога. Приведох се в... Добре, обаче кажи на тези твоите приятели, че той съм аз. Батман, човекът Прилип. Приличен в кадър. И кажи на тези твоите приятели, това. Булката мачка. Това. Double fucking face, този човекът с новото лица. Това. Човекът. Жената мачка. Точно така. Това човекът пингвин. Мачка, ако има какво? Не мачка. Пачка, да. Ако не е жената луска. И жената бие жаба. Да. Да. Е така. Или различна тема. Добре, при вас на видеото, така че и до тук сте. Хайде, Батмане и бахта в Прилипа майна.